Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader и днешния урок ще разгледаме как да определим размера на позиция. Всички знаем, че трябва да търгуваме с малък обем във всяка една сделка. Какво имам предвид под малък обем? Трябва да търгуваме от 1 до максимум 3% от общия капитал, който разполагаме по сметката си във всяка една сделка. Защо се прави така? Защото дори и да имаме една или две или три или четири губещи поредни сделки, ние ще загубиме малка част от сметката и след това ще ни останат достатъчно средства, с които да продължим да търгуваме и да печелиме. Представете си какво ще стане, ако търгуваме с голям процент от сметката си, да кажем 10% от сметката си, след 4 сделки поредни губещи ще сме минус 40%, след това трябва да направим над 60%, за да се върнем само на 0. Идеята е, че по този начин, като управляваме правилно средства, с които разполагаме, ще останем дълго на пазара, за да може да се радваме на добрите възможности, които той непрекъснато ни дава. За целта има много хубав сайт на BabyPips, от който може да определиме точно с колко лота да откриеме. Какво правиме? В случая съм отворил демо сметка, за да мога да покажа идеята. Демо сметката виждате, че е с 1000 евро, което е добре и това, което препоръчвам наистина да сложим такъв капитал, с който ще стартираме реална сметка. По този начин ще свикнем на демото, като се упражняваме да работиме автоматично с определен обем за всяка една позиция и след това, когато минем на реална, много по-лесно и много по-бързо ще може да го правим, дори без помощта на споменатия калкулатор. Какво правим тук? Първо задаваме си в каква валута е сметката. Виждаме, че е в евро. Задаваме след това сумата. Цялата сума 1000 евро. Какъв процент от капитала ще рискуваме? 2%. И в момента съм отворил валутната двойка долар, щатски долар иена. Гледаме 15 минутна графика. Искам да открия дълга позиция, просто за примера. Да кажем, ще сложим 20 пипа стоп. Само да визуализираме тези 20 пипа. Виждаме къде ще ми е стопа. Да, малко е близък, но сделката е само пример на първи таргет и втори таргет. Сега остава да изчислим с какъв обем ще е позицията. 2% казахме от капитала, стоп лос 20 пипа, валутната двойка си избираме долар иена. Сега трябва да запишем цената на евро-иена, каква е в момента, за да може програмата автоматично да изчисли. Цената в момента евро-иена 121,98. Записваме с 1.98 и му даваме да калкулира. Виждаме, че с един мини лот или с тук използвам за кръглен, разбира се, 12 микролота. Влизаме в позиция с тях, отиваме търговия, нова поръчка. Повечето от това знаят, но все пак ето тук може да си направим размера на позицията точна. Виждаме 12-те микролота ги задаваме. Така, бях решил, че ще е пазарна поръчка, така че давам покупка. Ордер е изпълнен веднага. 20-те отстрани, ето тази част, казваме да търгуваме с един клик. Само секунда да го дръпна пак. Виждаме, тук отстрани се показват в лявата част на екрана колко пипа са. Ето ги. Дърпаме ги, докато си станат нашите 20. Виждаме, че това са 20 евро. Така. Другото, което трябва да изчакаме, разбира се, е да видим как ще се развие сделката и дали ще спечелиме. Това, което може да направим е веднага да пресметнем до първи таргет на каква печалба сме. Виждаме, че първи таргет
предишното ниво така на съпротива, ето тук, е горе-долу 1:1, 22 евро. Ето тук пак имаме важно ниво, вече има 2:1, предишния връх, който имаме, вече 2,5:1. Де факто какво правят така добрите трейдери? Ами търсят точно такива сделки, където да имат единица риск, ако приемем, че това риск ни е единица, и 2 пъти или 3 пъти по-голяма, поне 2 пъти по-голяма печалба, така математически дори в по-малък от 50% да имаме успеваемост, дори и повече от 50% стопа да ни бъде удрен, но пък да прибираме по-голяма печалба, ние ще излезнем в крайна сметка на плюс в края на месеца или там за отчетния период, който следим. Това беше всичко от мен. Надявам се видеоурока да ви е бил интересен и полезен. Най-добре е да се упражните, за да видите как може да го направите. В YouTube канала ни ще сложа и линк към този калкулатор. Благодаря ви за вниманието и успешни сделки!